Из... И здравейте хора, аз съм Дода, да си играем Call of Duty Modern Warfare 2. Скипнах ви първата мисия, защото тя е най-безинтересна, най-скучна. Дето е туториала, мисля, че няма да искате да го гледате. И да, играта е добра. Мисля, че я играя за първи път, защото съм забравил. Аз забравям, защото съм на 30 години вече. Гледал съм геймплей, който също съм забравил. Тъй, че сега сам... Тази мисия минахме, защото опитах един път и не стана, тъй, че надявам се този път да стане. Оня там... Лошо ли е? Той е там, бе. Ти отвъд да стане, всичките са лоши. Всичките искат да умрат. Но в тази предизвика ще направим нещо много по-забавно. Горе в десния екран ще излиза едно число с това колко пъти съм умрял. Този епизод ще има 2 мисии и се надявам да епизод да ви хареса. Опс. Дес не ги видях. Гах мисията си на ТВ и съм забравил. Вика един про. Така. Окей, оттрепахме ги. Сега само трябва чакаме. Не съм ги оттрепал, бе. Тя са много ципени. Не бе, оттрепал съм ги, слагат моста. Коста тука. Това е много странно. Отива. Какво правиш, бе, пак? Бе. Добре. Тука. Де се качва, нали тука? Тука е. Влиза, бе. Това е красиво. Окей. 20 FPS, очаквате с 30. Каре. Поне на мен въобще не ми лаги. Тя е на обстрелът, бе. Тя ги убием. Нали как казах и тук в десния екран ще излезе едно число с това в колко пъти съм умрял. За сега е 0. Аз всъщност ще ги броя и после като го обработвам да ги сложа. Тъй, че сигурно съм забрал някой умрене. Вие да ми посещате в коментарите. Нюш не се вижда, И сега ще дойдат, ще ги трепим. Добре, идеш на 3200, бе. Пълен ляв. Сега е много скучно. Искам ги оттрепя всичките. Гошо, тук връщ, тук е. Тук е Афганистан, бе. Де одиш, бе? Тук се ще има още един. Паркирай, бе. Там имаше знак за паркинг. И още един Гошо. Те за ги оттрепя, ли? Мога ли да ги оттрепя? Няма се пробвам. Защото още не са не оттрепали. Така. Звукът играта е достатъчно намален, че да мога да се чувам. Умрите, мъфти. Ще ги убия всичките. Всичко. Всички прасета на месета. Това трябваше да стане, нали? Всички прасета на мезета. И ето ми отново хора. Малко са... Трябваше да изгася, защото майка ми влезе в стаята. И... Да, спях клипчето за малко. После ще се занимава да го таковам, да удържа как тя говори. Нави, мъсти. Много намахваца. Точно пак, сради до сега, Прето сради до сега,
Тя... Окей. Вижда съм. Сега ще ходя в чищото. Айде. Ало, тръгни бе. Сержант Гошо и сержант Пешо. Капитан Пешо, извиняйте. Оф, аз го правя бе. Така. Оу. Докато спрях кипчето не съм умирал, тъй че сега резултатът още е 0. Да знаете. Да не са запити после. О, ще вкарам в тази. Кой? Много коциля той е. Така. Оу. Оу, оу, оу. Така. Оу, това... Тук има още. Това беше доста притеснителен кил, тъй че... Умри бе! Не ми се прави. Да, кил. О, е. Така. Ляво десно, десно право. Така. Пак ма целя, защото се крият зад някакви кашони. Този пак ти няма ли да предзаиди, бе? Ау. Така. Окей. Опс. Лягай. Окей. Въй... Тя ще ме убият, бе. Не! Това вече ме клева. Така ще хвърти граната на безпомощен човек. Има ли я сам? Така. О, Много съм добър. Явно това, че съм имал стента, си имал своето значение. Ти! Мистер, бе! Гледай, тема човека оттепяхме тя банда. Май сме към края на мисията. Аз... тръгни, бе, не се занимай с глупости. Така! Чил! Чакай, тук сигурно ще има още. Как? Така. Добре. Първо умиране. Мисля, че ще успеем да минем мисията без да умираме, ама... Така става. То скочи пред мен. Оха. Ще ми свършат патроните. Тя разпищака. Така има един. Цял пълницел. Аз със една ще съм губил, ама каре. Така. Ти нов ли си? И си просто нацепена. Окей. Чисто е. Да, минахме мисията. Его се съжа. Генерал Шепард. Пак ли късцена, бе? Това съм аз. Джозеф Алън. Трябва да направя така, да може да кръщам героя.
Афганистан. Това е. Бах подводницата. В България такива ли ги прави? Майка му. Където е? Стана Хималайте, бе. То много е високо. Това е готино. Доста е високо. Това е събри. Добре, сега ще го врем. Това ще го врем. Привърскат скачи. Аз просто реших, че имам ски за това. Това е събър. Алан. Трябва да направя така, да можеш кръщен героя. Афганистан. Това е. Бах подводницата. В България такива ли ги прави, бе? Майка му. Където е? Стана Хималайте, бе. То много е високо. Това е готино. Доста е високо. Това е събри. Добре, сега ще го врем. Това ще го врем. Привърскат скачи. Аз просто реших, че имам ски за това. Чек, ще падна. Когда ти падна? Ще падна, честно. Не. Аз нямам крака, бе. Чек, аз нямам крака, бе. Що? С като Tomb Raider, бе. Така. Как ще паднат? Аз нямам крака. Мъга. Аз нямам крака, как ще падна? Нямаме ръце. Съм много над земята. Този път виж няма падна, така? Къде сме? Казахстан. Ще тя ми влях Хималай, бе. И то тя бяха... Тя знам. Ай по-бързо. Излиза стана по-висок. Уникално. Чек. Как? Ние сме големи. Спайдърмен. За кой е?
А, давай. Четвърто умиране. Защо съм така? Пак ти алпинисти, ни въже, нито нищо. Мисля, доказвам колко съм играл тази игра. Опс, трябва да задържа. Ляв. Десен. Ляв. Десен. Ляв. Десен. Ляв. Хлапалун, мамалун. И сме готови. Още малко ми остава. Ще падни же. Хайде. Само един фейл на сега. Хайде. Хайде. You piece of shit. Алпиниста. Алпиниста. Алпиниста завършил училище за алпинисти. За двучасово училище за алпинисти. Завършено. Тоест 2-минутно. Аз натиснам десния бутон. То с много се разда. Тъмън се оправях така и паднах. Естествено, че падна. 6 умирания. Айде, скачай. Аз скачал! Лъжах и двите. Това защо не мога да го въдя, бе? То пак показва колко са... И то пак показва колко са разда. Айде. Така. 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 Yes. Този път не уре. Пристакаш. 7 минути. Гледал съм геймплей на тази мисия, мисля, че беше някаква такава стелт. Тъпа. О! Лошко тя бе. Добре, че го разбрах. Така. Няма хора пред нас. Често е. Айде. Отходиш като пами, бе. Така. Уха. Езе. Така. Аз съм много сме били добре, бе. Умряхме само 6 пъти за един епизод. Така става. Просто никой... Само съм гледал геймплей, който съм забрал. Но мисля, че тази мисия имаше стелт и трепане. Доста. Чакай. С който скипа в сензор, аз ги виждам тук. Така. Добре. Така, пред мен няма никой. Така. Там има. Тук има. Така. Окей. Това някак да го направя. Чучу почини га. Тут где? Чакай. Че да кликна?
Така. Още един. Хубаво, че мога ги трепя. Езе. Така. 120 метра, сериозно. Така. В. Оп. Ох. Го направи, бе. Цялата ми се представих. Ай, ходи, бе. Въй. Айде, бе. Ходи, бе. Ай. И аз си оцелил бутона. Така, като се... Тя отим някъде. Оня го изгубих. Я... Измре. Как се измре? Уха. Те се вече ги видях. Що ж? Така. Точно там дете не може да се влезе. Окей. Ево така. Оф, ти смета. За малко да стилям. Атентат. Ще направим атентат. Биго, така. Ай, да го беше засилил. Ай. Така, тук няма никой. Аз не виждам. Окей. Тук няма никой. Странно. Тук малко лагна. И сега пък играе с 30 пса. Това е добре. Сега ще го изслушам 7 пъти. Добре. До края, докато приятим играта, се надяваме да не направим 100. 8 пъти. Вече съм сигурен, ще направим 100. Вече съм напълно сигурен. Окей. Майор Петров. Така. Май беше малко рано. Пентакил. Уби го. Ти го ходиш, тапак. Ти с моята? Окей. Да, виждам го. О, какъв кил. Чик, танка. Айди. Побързо. Стрелят ни. Ко? Пазима! Оу, фак. Та. Още не беше предвидно. Оу, много съвечек. Асти. Айде. 70 метра само. Това е доста. И оживя.
Уби го. Така. Хай, чек. Айде, скачай. Ма няма ски, бе. Скини се, бе. О. Така. Не. Не. Май няма стигна да е вече път. Това ще ме ги убие. Погаза. Че, какво трябва да правим сега? Окей. О, сега ще дрифтим. О. Уф. Имам пистолет. Окей. О, дрифтове. Нищо не прави в момента. Вай как изкрещях. Дрифт. Право дървото. Добре. О, е. Окей. Ма тя... О. Перезарядка. Добре. Така, десен дрифт. Пълен ляв. О. Айде. Не съм мъртъв. Сега съм бърка. О, мъртъв съм. Фак, не. Значи ще правят нещо в момента. Ако тя съм ги убил направо. Къртя. Той пред мен ма е боса. Не, той е зад мен. Това... Сега тук ще я покажа класа. И то на дрифтове. Дрифтове. Няма дрифтове. Много малко дрифтове. И умрях. 9 умирания. Май още има... Май съм много добра на тази игра. Така. О! Скока. Just a jump. Скокът. Хора. Значи ще ни приятно да го чуете, но това е край на мисията. Ще видим тази късцена на следващия епизод и... Чао!